Здравейте, госпожице! Кое е любимото ви ястие? Спагети! Да ги приготвим заедно. А това ще го коментираме по-късно. Спагети за матки! Децата наистина обичат паста и вкъщи тя се приготвя много често. Любимата ми рецепта е с домати, които сготвим на котлона с масло, чесън и подправки. Докато спагетите се варят, правим сос, в който слагаме бората и блендираме заедно с доматите. Смесваме всичко, сервираме и хапваме доволни. А накрая... Помогнеш ли? Не, отивам да играя. Разбира се, аз оставам сама в кухнята, за да оправя целия погром след готвенето, но признавам, че това време е нещо като терапия само за мен. След 3 чини и паста остава половин кухня пълна с огромни мръсни съдове, но това не е никакъв проблем. Използвам Echo Expert Gel, с който измивам съдовете буквално с няколко движения. Прави супер мощна пяна, ухае чудесно на зелена ябълка и е щадящ към кожата на ръцете, а ето това е любимата ми гледка на финала. Малко бъркотия в кухнята никога не е проблем, щом готвим заедно. Затова си направи ти.